Добро утро на всички! Имате ли въпроси, с които сте дошли на църква? Надявам се, че имате такива и сте дошли да търсите отговори за себе си от Бога, от Божието Слово. И днес ще разгледаме един такъв разговор между един човек, млад, който е отишъл при Исус и му е задал своите въпроси. Само че този млад човек имаше доста богатство и той имаше собствена представа за живота, собствена представа за спасението. Искаше да разбере повече от Бог, но имаше някои пречки в разбиранията му, в вярванията му. И като си мисля за този искрен разговор между този млад богат човек и Бога, се сещам за един шоумен от 90-те години, който също така твърдеше, че искал да си говори с Бог и да кажат кой за кого какво да получи. А за съжаление има някои области, в които този млад човек бърка сериозно и ще ги разгледаме днес. Историята, която ще прочетем е от Матей 19 глава, от 16 до 29 стихове, но същите има записани и в Лука и в Марк. И те не си противоречат, само се допълват една друга. Аз съм избрал да прочетем тази, понеже тук е подчертана думата младеж. И знам, че тази църква има много млади хора, така че нека всички да наострим уши и да чуем от Матей 19 глава от 16 до 29 стих. И ето един младеж дойде при него и каза: Учителю, какво добро да направя, за да имам вечен живот? А той му отговори: Защо питаш мене за доброто? Един Бог има, който е добър. Но ако искаш да влезеш в живота, пази заповедите. Каза му: Кои? Исус отвърна: Тези. Не убивай, не прелюбодействай, не кради, не лъжесвидетелствай. Почитай баща си и майка си и обичай ближния си, както себе си. Младежът му каза: Всичко това съм пазил от младостта си. Какво още не ми достига? Исус му каза: Ако искаш да бъдеш съвършен, иди, продай имота си и дай на сиромасите и ще имаш съкровища на небесата. И ела и ме следвай. Но младежът, като чу тези думи, отиде си наскърбен, защото беше човек с много имот. А Исус каза на учениците си: Истина ви казвам, трудно ще влезе богат в небесното царство. При това ви казвам, по-лесно е камила да мине през игови уши, отколкото богат да влезе в Божието царство. А учениците, като чуха това, твърде много се зачудиха и казаха: Като е така, кой може да се спаси? А Исус ги погледна и им каза: За хората това е невъзможно, но за Бога всичко е възможно. Тогава Петър му отговори: Ето, ние оставихме всичко и те последвахме. Тогава какво ще имаме? А Исус им каза: Истина ви казвам, че във време на обновлението на всичко, когато човешкият син ще седне на славния си престол, вие, които ме последвахте, също ще седнете на 12-те престола и ще съдите 12-те Израилеви племена. И всеки, който е оставил къщи или братя, или сестри, или баща, или майка, или жена, или деца, или ниви заради моето име, ще получи стократно и ще наследи вечен живот. Нека да се помолим. Всемогъщи Боже, идваме при Тебе и искаме да подготвиш сърцата ни за един разговор с Тебе. Искаме да бъдем честни, откровени, направи сърцата ни меки и нека това, което Ти имаш да кажеш на всеки един от нас, наистина да го приемем с лекота и да го приложим в живота си. Дай ни добро и благословено време. В името на Исус Христос се моля. Амин. Четейки текста, се сетих за една книга, която преди няколко години написа един от варденските пастори. Той се казва Трифон Трифонов и книгата е озаглавена Какво би казал Исус на Бойко Борисов, Слави Трифонов, Лили Иванова, Христо Стоичков и на теб.
авторът разглежда характерите на всеки един от тези личности, които изборихме. Той посочва факти от живота им, цитира публични изказвания, които те са направили във връзка с вярата. И на база на това, което знаем за тях и за техните разбирания за вярата, автора на книгата отговаря с различна информация от Божието Слово, различни разговори, измислени разговори с Исус, на какво Исус би им казал на тези хора и как би им отговорил на техните разбирания. И накрая, съответно, и общо обращение към този, който чете книгата. Така и в текста, който четем, ние сме свидетели на един разговор между един млад, богат човек и Исус. Но когато разглеждаме младия богаташ, опитвай се да поставиш и себе си на това място, на този разговор, как Бог отговаря на различните въпроси. Събеседникът в този разговор с Исус е млад, богат началник. Възможно е да е религиозен водач. Най-вероятно е фарисей, защото казва, че стриктно е следвал от младини закона. Този млад човек отива при Исус и задава много искрени въпроси. Много бих искал този разговор да провокира и в теб желание за едни такива искрени въпроси. Нека да задаваме честни отговори, честни въпроси към Бога и да очакваме честните му отговори. Пасажът разглежда според мен две теми и ние ще ги разгледаме като две точки днес. Първата е как получаваме вечен живот. Втората – как можем да получим награда във вечността. И така, относно вечният живот. Млад човек отива при Исус и иска да разбере какво трябва да направи, за да заслужи спасението си. Дори в един от текстовете е посочено, че той пада на колене пред него. С такова уважение и желание да чуе от него отговори. От думите обаче, които използва, става ясно, че този човек очаква да изработи спасението си с добрини. И това мисля, че е едно от най-разпространените разбирания в България. Добрите отиват в рая. Нали това е честно? Дори има тениски, на които, не знам дали сте виждали, казва, добрите момчета отиват в рая, лошите сами избират къде да отиват. Дали е така? Ще си говорим днес. Кой е добър? И познавате ли добри хора? Исус се противопоставя на този въпрос и на това обращение. Той казва, че само Бог е истински добър. Всички останали можем само да се опитваме, да се стремим, но никога няма да достигнем до съвършенната доброта, която Бог притежава. И наистина, има добри хора, има хора, които правят добри дела и се стремят към това, но докъде може да ни докарат тези добри дела, когато си говорим за вечността? И има едно клипче направено, нали, то е измислено, за да ни покаже по-добре как стоят въпросите с вечността. То се казва 6000 точки за небето. Някои от младите може да са го виждали в интернет. 6000 точки за вечността. И в тази история един господин Вебер неочаквано, никой не очакваме, че живота ни ще свърши, и съответно и този човек попада на небето едно бяло помещение, където има две врати и едно бюро по средата. Съответно, усещате се двете врати, едната на къде отива и другата също на къде отива. И зад бюрото стои един човек, който трябва да му покаже къде ще отиде, в ада или в рая. И естествено, господин Вебер отива със самочувствие, че той си е заслужил да отиде в рая. Едва ли не се засилва вече натам. Но интервюиращия му казва, че трябва да разгледат, да си поговорят най-напред и да му обясни къде и защо ще отиде. И тогава господин Вебер казва, естествено, аз съм направил толкова много добри дела, знам къде трябва да отида. И го попитат, знаете ли колко, щом искаш с добри дела да влезеш в рая, знаеш ли колко добри дела трябва да извършиш? Казват му, че отговорът е, че трябва да събере 6000 точки за добрите си дела. И отново господин Вебер със самочувствие казва, добре, дай, сега ще разкажа какво съм направил. Започва да изборява добрите си дела.
И в един момент стигат до 32 точки. 32 точки и Вебер е разочарован. И казва, добре, вие нямате ли тук някоя книга, която сте ми записали добрите дела? Аз не мога да ги помня всичките. Дайте да прочетем какво друго съм направил. И започват да разглеждат, но започват вече да се откриват не само добри дела, но и прегрешения. И в един момент той започва да се защитава и казва, добре, аз никой не съм убил. Никой не съм излъгал, не съм изневерил на жена си. А започва да се защитава. Но, четейки в книгата, му посочват как се е досъл на съседа си и е казал, че иска да му счупи врата. Той каза, не съм го убил, да, но си помислил, че ще го убиеш. И така не успяват, диалог след диалог, аргумент след аргумент, не успяват да съберат повече точки и му обясняват на господин Вебер, че ако искаме да сме съвършени, трябва да съберем 6000 точки. А това е невъзможно за човек. Единственият, който може да събере всичките точки, това е Бог. Той ни купува билета за рая. Той ни го дава безплатно. И само ако ние повярваме, ако ние се доверим, че Той може да изработи спасението ни, а не ние, тогава можем да влезем в правилната врата. Тогава можем да имаме 6000 точки. Спасението е дар. И четем в Ефесияни 2 глава 8 и 9 стих. Защото по благодат сте спасени чрез вяра, и то не от самите вас, това е дар от Бога. Не чрез дела, за да не се похвали никой. Ние много искаме да се похвалим, да кажем какво сме направили. Много ми хареса, като започна пастира молитвата си. Нека да наведем гордите си глави. Ние искаме да покажем, да си бием в гърдите и да кажем какво сме направили. Нашият проблем е, че ние си представяме небесните взаимоотношения и небето по начина, по който ние живеем тук на земята. Ние си мислим, че правилата, които важат за земното царство, те важат и за небесното царство. Правилата, които са в земната икономика, те важат и за Божията икономика. Но трябва да разберем, че небесното царство функционира по различни правила. И това е един от първите уроци, които трябва да разберем, когато започваме да се интересуваме от вярата и започваме да разговаряме с Бога. Знаете ли, аз когато бях ученик в гимназията, бях много добър по математика. Да се похваля и аз малко. Отдаваше ми се математиката и ми харесваше. Не, че да ме карат на сила, просто аз имах свободно време, отивах и решавах задачи. И съответно чаках с нетърпение, защото вече ми бяха така лесни задачи, чаках с нетърпение, като отида в университета, да учим така наречената висша математика. Нали? Защото това чувствах, че е нещо като за мене вече, висшата математика. И като отидох в университета, всъщност трябваше да се сблъскам с много неприятна действителност, че висшата математика нямаше нищо общо с математиката от гимназията. Трябваше напълно от нулата да се учат понятия. И съответно аз имах сериозни затруднения. Нещо подобно се случва с нас, когато се запознаваме с християнство. Ние си мислим, че правилата, които важат, начина по който ние успяваме тук на земята с богатство, с упоритост, настойчивост, с труд, със старание да издействаме нещо, ние си мислим, че по същия начин издействаме и небето. Правилата са различни. Трябва да се смирим и да си дадем сметка, че трябва да има неща, които да научим. Ако младите, някой е сменял да работи от Windows на Mac, много трудно. Извеш, виждаш, че нещата са устроени, операционната система по съвсем различен начин. Ако си сменил телефона си от Android на iPhone, по съвсем различен начин работи и трябва да ги научиш на много нещата. И по същия начин, когато се интересуваме от християнството, от вярата, ние влизаме в една нова реалност, в един нов различна представа, едно ново измерение. И начина, по който ние можем да разберем как функционира Божието царство, е като смирено застанем и четем Божието Слово. Само тогава, когато решим да се съгласим с истините там, тогава ще можем да се научим да живеем според правилата на Небесното царство. Младежът искаше да заслужи спасението си. Затова Исус му даде невъзможна задача. Невъзможна за човека, но възможно за Бог. Само безкрайната доброта на Бог може да заслужи вечността. Нашите добри дела са ограничени. Нашите добри дела са субективни. Всеки казва, аз съм добър. Ама ако спориш с съседа си за къде е границата, над оградата, кой е по-добрият?
малко спорен става въпроса. Ако слушаме престъпници в затворите, ще чуете ли някой да каже, че е виновен? Никой не е виновен от тези, които лежат в затвора. Даже някои от престъпниците ще се защитават и се казват, че те ще се опитвали да направят нещо добро. Но там достатъчно стига субективността и нашата лична перспектива за това, кое е добро и кое е, и кое е зло. Няма как ние по-човешки да се разберем кое е добро и кое е зло. Трябва да има универсален критерий, критерий над нас, извън нас, с който да се съобразяваме. И затова Бог, за да ни смири, понякога поставя пред нас нечовешки изпитания, нечовешки предизвикателства, за да разберем, че сами не можем. С сравнението с преминаването на камила през иглено ухо е такава хипербола. Поставяне на нещо невъзможно, за да разберем ние, че няма как да се случи. Тези от вас, които шият, знаете колко е трудно да вкараш конеца в иглата. Сега някои от жените, които си му по-често го правят, са наели челъма и могат да го правят, ама става въпрос за един конец. А как може нещо по-голямо? В Палестина най-голямото животно, което са виждали, е било камилата. Нарочно се поставя такъв преувеличен стандарт, за да разберем, че е невъзможно. Както с 6000 точки. И Исус ни познава. Той знае какво мислим и какви въпроси ни вълнуват. Затова и въпросите, които задава на младия човек, са преднамерени. Той иска да го изобличи. Както, ако се сещате подобния разговор с самарянката на кладенеца, той я познаваше много добре и въпросите, които я задаваше, бяха съвсем преднамерени, за да може да й посочи къде бърка. Ние не можем да скрием намеренията си от Бога. Исус знаеше, че богатството се е превърнало в божество за този човек. Той знаеше, че сърцето му се е прилепило към богатството. С този разговор и с призив да продаде имота си, Исус прави една сърдечна операция на младия човек. Той иска да отреже богатството от сърцето му. От теб Бог може да не поиска да продадеш имота си и да го раздадеш. Но може да поиска нещо друго. Може да поиска това, което се е прилепило към твоето сърце. Какво би поискал от теб Бог? Може да поиска ключовете от колата ти, ако ти прекарваш всяко свободно време да се занимаваш по нея. Може да поиска здравето ти, ако ти прекарваш всяка минута да мислиш как да се погрежиш за всеки сантиметър, така че да изглеждаш по-добре. Може да поиска многоточие. Но призиваме е да проведеш един личен разговор с Бога и да си кажеш какво съм заменил и в какво имам по-голямо доверие от това на Бога, на какво разчитам, за да стигна до вечността. И тогава Бог ще извърши една операция, която може да изглежда страшна, но всъщност може да се окаже животоспасяваща за теб. И аз си спомням, когато бях млад християнин и, нали, знаеш, като си млад, си гореш, четеш словото, искаш да разбереш повече. И аз, наистина, Бог работеше в мен и виждах в какво бъркам. Бог ми даваше в този момент, четейки словото, духовни очи, с които да видя греха си. И някакси, нали, понякога човек си представя нещата или ги чувства по различен начин. И аз си представях как нещо стърчи от мен, тук от градите ми нещо грозно и аз се опитвам с някаква брада да го махна. Нали, по този начин, това е когато разбереш, че бъркаш, ще си тръгнал по грешен път да изкорениш, да премахнеш това, което е вредно, греха от живота си. Като кара богаташа да продаде имота и да раздаде парите си, Исус му показва, че той не обича Бог достатъчно. Исус изиска от богаташа да раздаде имота си, просто за да го изобличи, показвайки му, че той няма да изпълни това нещо. Той казва, аз съм спазвал заповедите, аз съм обичал ближния си, обаче когато му поставя едно много по-високо изискване, много по-висок стандарт, изведнъж разбира, че той всъщност не е готов да спазва заповедите на Бога. И Бог може да направи това и с нас. Ако ние се опитаме да покажем пред Него колко сме праведни,
Той може някои въпроси да ни зададе, в които да разберем много бързо колко сме сбъркали. Ние сме като една прочетена книга пред него. И аз, подготвяйки се за тази проповед и мислейки на тези въпроси, трябва да ви кажа, че просто изникваха една след друго неща, върху които аз трябва да мисля в живота си и да променям в живота си. И неща, които трябва да променя отношението си. И само един пример, който може и някои други да се асоциират с него, но, например, аз обичам ли тъща си? Нали, казвам, обичам ли ближния си, аз обичам ли мъжете, не обичам ли тъщите си? Един въпрос, тема за размисъл. Дали преди честен разговор с Бога ние ще останем същите? Дали ще останем със същата си представа за любов, същата си представа за добрина? Ние много често хората си играем като на това телевизионно предаване, кой е по-по-най? Детското. Нали? Ние си казваме, кой е по-по-най праведен? Обичаме да разказваме истории, как сме постъпили, колко много обичаме Бога, но всъщност понякога наистина го правим, но може би не винаги, имаме нужда от прошка. Познавам една млада жена, която си призна и си каза, моят Бог е мама. Мама плаща образованието ми. Мама ми осигурява един добър стандарт на живот. Мама е Бог. Въпреки че тази жена вярваше в Исус Христос, но тя направи това признание. И ние лесно можем да я осъдим. Или бързо може да кажем, тя пък заменила, нали, Бог с мама. Но трябва да ви кажа, че аз приветствам едно такова признание. Защото тя е свършила половината работа. Тя е разбрала къде бърка. Ние много често не виждаме греховете си. Ние много често не виждаме в какво не сме праведни. Ние сме слепи за недостатъците си. И ти и аз какво имаме да изповядаме днес? На кого имаме по-голямо доверие за вечността и за земния си живот? На собствени сили, на имота си ли разчитаме, на родител, както в момичето, което ви споделих, на съпруг, може би на работодател, на политиците и на тях имаме много голямо доверие, на телевизионни звезди, на духовни водачи. Това е сериозно. Списъкът е дълъг. Важното е да намерим отговора за себе си. Това предлагам и да бъде един от въпросите, след като се съберем след богослужение на женска група и на мъжка група. На какво давам повече доверие, отколкото на Бог? Какво трябва да отрежа от живота си? Какво трябва да премахна от сърцето си? Покорството на заповедите на Бог е израз на доверие, че Той е истински добрият и източник на добротата. И с това не целя да ви депресирам или да ви накарам да се чувствате зле по някакъв начин, но искам да имаме трезва представа за нещата. Много е важно да знаем къде стоим. Нали, в момента е много популярно така нареченото положително мислене, малко скоба отварям, където поискай го, пожелай си, помисли го и то ще се случи. Само трябва да го искаш достатъчно и достатъчно силно. Трябва да мислиш положително. Каквото и да се случи, обърни го в добро. И това може да се създаде една напомпана неправилна представа. И ако погледнем от бизнесата, виждаме големи предприемачи, които започват огромни бизнеси с положително мислене, всичко ще е наред и при първото сътресение се налага да осъзнаят, че бъдат служителите си. Виждаме хора, които влизат в професии, в кариери, които не са за тях, защото си мислят, някой ги е казал и те си казват, да, там, защото има много пари, аз не разбирам от това, ама ще се справя, ще се науча и след това не успяват в живота си. Виждаме, всеки ден четем новини на шофьори, които са надценили способностите си, които са казали, да, аз ще изпроваря, ама не са успели. Хора, които са казали, аз ще употребявам алкохол, аз мога да контролирам автомобила, обаче всъщност не са успели. Затова е важно да сме трезвени в разбиранията си, за да няма духовна катастрофа в живота си. Не трябва да сме и свръхнегативни, има хора, които каквото и да им кажеш, а то няма стане. Но идеята е, че като четем Божието Слово, то се превръща в едно огледало за нас. Ние виждаме кои сме в Бога, какво е Той е сложил в нас, какви Той ни е създал, но виждаме и как греха ни е променил, как греха е изкривил представата ни, как е надул самочувствието ни, къде бъркаме. И идеята е, че като дойдем на църква и вкъщи, когато си отваряме Библията, ние получаваме една реална представа за нас. И това искам да ви насърча, да се стараем да разберем
къде стоим, в какво сме праведни, но в какво бъркаме, за да можем да имаме правилен разговор с Бога. Когато говорим за нашето спасение, е изключително важно да погледнем трезвено. Ние не можем да изработим спасението си. Младежът, като разбра недостатъците си, избяга. Той се погледна в огледалото, видя, получи обратна връзка, разбра къде стои, обаче не му хареса. Това е като да отидеш на лекар и той да ти каже, ами трябва ти операция, обаче ти кажеш, не, няма да отида. Или ти каже, трябва да вземи се в ръце, трябва да спазваш някаква диета, да се оправиш малко или пиеш лекарства и ти кажеш, не, аз си знам, няма да слушам. И така и този човек получи диагноза, беше му казано от Исус, че има неправилни представи за Божието царство, обаче той си тръгна, огорчен. И нали ние много пъти някой на работа ти казва, бе, тук е нещо, бъркаш и тя, не бе, и си тръгваме, нали, така настроени негативно и ще се караме, нали, с хората. И този млад човек, нали, в подобен начин не искаше да приеме истините, които му бяха казани. Само тези, които се смирят, могат да приемат истините за Бога. И в преди пасажа, който прочетохме, там се говори за децата, че трябва да приемем, вярата и да се доверим на Бога, както децата. Това си изисква едно смирение, да разберем, че ние не сме толкова силни и нямаме толкова много. Но това е такъв проблем в България. Мен толкова много ме боли, че хората масово искат със собствени усилия да достигнат до вечността. Но стигаме и до другата тема, и това е за вечната награда. И тук отново можем да разгледаме как действа богатството и вечната ни награда. С богатствата, които ние имаме тук на земята, с ресурсите, които са ни дадени, ние можем да ги употребяваме добре, за добри неща, можем да ги употребяваме и по лош начин. Т.е. може да има добра употреба, може да има и зло употреба с това, което имаме. И аз искам да разгледаме как може, използвайки земните ни блага, как те се отразяват там в вечността. Богатствата могат да са токсични и да подведат човек, могат да накарат човек да се чувства самодостатъчен. Те може да са не само богатствата. Заменете богатство с сила, с способности. Има много кадърни хора. Има хора, които постигат неща в академичните среди, в политиката. Заменете богатството с своята силна страна. Дали тя не те самозаблуждава по някакъв начин? Характеристиките на богатия човек много често са противоположни на тези на смирения човек. Богатството може да бъде корен на злини, не се казва в словото. Алчността може да ни подбуди да направим действия, които противоречат с християнските ценности. Има един много интересен филм още от 80-те, 90-те години някъде, казва се Вълкът от Уолл Стрийт. И преди 7-8 години не създадоха втора част, нещо като продължение на този филм. И той разказва едно младо момче, което учи много в университет, завършва, иска да започне работа, иска да прави големи сделки на борсите, да купува акции, да продава акции, да прави много пари. Обаче там конкуренцията е много силна и когато той е кандидатства в тези огромни корпорации, които да работи, го назначават на по-ниски позиции, където трябва да върти телефона цял ден и да се опитва да продава малки сделки. Пък той иска да влезе в големите сделки, в големите пари. И той разполагаше с вътрешна информация, понеже баща му беше шеф на синдикатите в една голяма корпорация. И от личните разговори в семейството, той знаеше какво ще се случи с корпорацията. И той реши един вид да изтъргува тази информация за своето кариерно развитие. И намери един богат бизнесмен, на който той му сподели, че има информация как ще се развие компанията, знаят как да продадат и да купят акции, на каква цена. И направиха голяма сделка, много пари. Даваха му огромен бонус и започна естествено да ги използва по неправилен начин тези средства. Но какво се случи след това? Той повече не можеше да
да върши такива сделки. Тя беше една сделка, защото един път имаше информация какво ще се случи. След това нямаше успех в сделките и се разбра. Хората разбраха, че той е използвал вътрешна информация, той е използвал нечестни способи, за да спечели. Това разруши взаимоотношенията с баща му, разруши кариерата му, разруши взаимоотношенията с приятелите му и трябваше да започне след това от нулата. Така че учността, отново в този филм, който ви разказах, може да изглежда като много крайна история, но ако погледнем днес в корпорациите, в които живеем, няма ли борба, в корпорациите, в които работим, няма ли борба, кой ще вземе по-големи бонуси, кой ще вземе по-голяма заплата, кой ще си купи по-хубав имот, ама след това трябва да го изплащаш, ама за да го изплащаш трябва да взимаш бонуси, ама трябва да взимаш по-висока заплата и почват интригите на работа. И е много трудно. Увлечени сме постепенно и сме поставени, дори ние като християни, да работим на такива места и да сме жертва понякога на такива интриги и на такива взаимоотношения между хората. Това е реалността, учността много често управлява живота. Но се върнем на нашия богатаж. Той искаше да бъде правен. Той беше религиозен човек. И със сигурност той е давал на бедните. Давал е част от богатството си, дори нищо да имал някаква гордост с това, че е дал от богатството си. Но Бог, Исус видя, че този човек обича твърде много имота си. На Бог не му трябваха даренията на този човек. Бог притежава всичко. Бог искаше сърцето на този човек. Той искаше да вдигне стандарта, да вдигне очакванията към него. Бог вижда и нашето сърце днес. Какво обичаме повече от Бога? Бог може да изиска от нас точно това, което обичаме най-много. Той може да извърши от нас сложна сърдечна операция. Но богатството не е непременно нещо лошо, както казах и по-рано. Да, може да има зло употреба с него, но в Библията има записани примери на добра употреба с него. И, например, ако погледнем живота на Аврам, той беше заможен човек. Притежаваше много. И това попречи ли му да остане праведен? Не. Той беше верен на Бога в какви ли не ситуации. Той следваше Бога там, където го заведе и му се доверяваше, вместо да се доверява на имуществото си. Или друг драматичен случай е Закхей, промяната в него. Той беше богат човек, който трупаше богатството си по нечестен начин. По един най-много приятен начин, така че хората да не го обичат. А той събираше данъците за Римската империя от евреите. И съответно има информация, че те са злоупотребявали. Едно, че им се е полагало от Римската империя да взимат процент от тези данъци, те са увеличавали, са взимали повече, отколкото трябва да взимат. Така че този човек е натрупал доста богатство. Но при една среща с Исус, както и при по-рано четохме с младия богаташ, Захей обаче реагира по друг начин. Захей се променя толкова драматично, той се разкаива и дори връща всеки отколкото е ограбил. Даже дава отгоре. На такава драматична промяна относно материалните средства. Или друг интересен пример е за нечестивият управител. До собственика на корпорацията, ако трябва да сме в съвременния език, достига новините, че неговия менеджер пилее средствата, не ги използва по добър начин и решава да го уволни. Дава му предизвестие за напускане. И по време на това предизвестие менеджера се чуди как да постъпи, какво ще прави от тук нататък. И понеже той все още има власт, все още може да се разписва като менеджер, той използва тази власт, за да пренапише договорите с длъжниците и да им намали дълговете, за да си спечели, за да си спечели приятели. Той отива при всеки един, който дължи на неговия пари на неговия собственика и му намаля, сумата. Много интересна история, много трудна. Как ние използваме богатствата, които са ни дадени днес? Използваме ли ги по добър начин, така че да печелим приятели, така че да служим, така че да помагаме на другите? Този управител разбра, че е сбъркал, но все още има шанс. Все още има шанс да се коригира и да използва това, с което разполага по един добър начин. Бог не иска от всеки един свой последовател да раздаде имота си. Той иска това само от тези, които са възлюбили имота си твърде много. Бог иска да намести фокуса на нашето сърце.
Той иска да, той ще вземе само това, което ние сме превърнали в божество. Но в текста ни се говори и за вечна награда. Ние ще управляваме заедно с Бога в вечността. Ще управляваме в един свят, в който вече няма да има грях. Знаете ли, ние когато във вечността отидем, ще управляваме. Ние си мислим, че да си началник е хубаво и е лесно, но тук на земята не е хубаво да си началник. Има една холандска поговорка, която казва, че това е проклятие да имаш подчинени. Защото като имаш подчинени, ти се сблъскваш и с техния грях. Това прави работата ти трудна. Така че не е чак такова блаженство да си началник. Но във вечността няма да има грях. И тогава, когато ние застанем и служим с Бога, ще има огромни, огромни радости. Но искам, като си говорим за наградата, да направим много важно уточнение и дебело да го подчертая. Препомням, спасението се получава по благодат, но за добрите ни дела ще получим награда след това. Тоест, от добрите ни дела те не правят нищо свързано с спасението ни. Но ако след като сме приели от Бога спасението си, ние му служим, ние тогава ще получим награда. И какво означава добри дела? Едно от най-добрите неща, които можем да правим, е да разпространяваме благовестието, да говорим за добротата на Бога, да говорим за Неговата любов. И това всъщност е един от най-ценните ресурси, които ни е дадено. Бог ни дава щедро, къде повече, къде по-малко, материални блага. И ние ги даваме и помагаме с тях. Бог ни дава време, което ние даваме на хората. Бог ни дава таланти, с които ние служим в църква или на други места, на работните си места. Но над всичко, най-важното от всичко, Бог ни дава вярата. И всъщност тази вяра ние можем щедро да раздаваме на хората. И тези, които са се отказали от боговете на този свят, ще получат много повече в бъдещия свят. Това също е интересно и тук. Петър, естествено, като най-активният от апостолите, първи става и се намесва и задава въпрос. И казва, нали, че той се отказа от рибарството. Рибарството е бил добър доходоносен занаят. И вече Петър иска да разбере какво ще получи, след като се е отказал от този добър бизнес. И трябва да ви кажа, че аз съм го играл този матч. Преди години аз работих за светска корпорация и така пред мен имаше светло бъдеще, ако така да се каже. Аз напуснах това работно място и приех покана да работя в църква. Това е преди 10-11 години. И трябва да си призная, че след това е имало моменти, в които като Петър съм се озъртал и казвам, Боже, аз виж какво направих, аз се отказах от такива неща за тебе, ти по какъв материален начин ще ме възнаградиш за това нещо? И всъщност аз трябваше като апостолите да науча урока, че наградите са там. Наградите са горе на небето. Тук има награди, но те не е задължително да бъдат материални. Какво казва? Ще получи братя и сестри. И аз нали, мога да свидетелствам, че съм получил много нематериални награди в служението си. Много брати и сестри и в България, и в чужбина, с които мога да служа и да имам добри взаимоотношения, насърчаващи. Така че много важно уточнение към апостолите и към нас е, че наградите ще бъдат получени там горе. Тук ние можем да се радваме на общението, служайки заедно с братите и сестрите. Но най-голямата награда, която аз бих искал да чуя и която се надявам и много, много, много от нас да чуят, и тя е думите «Браво, добър и верен слуга». Мисля, че по-ценно от това няма. Ние се чувстваме добре, когато ни похвалят тук на земята. Няма как, нали? Не можем да го крием. Но най-ценната похвала, която можем да получим, е там горе. И накрая, в заключение, какво има да каже Бог на теб по въпросите за вечния живот и по въпросите за вечните награди? Може би има решения, които трябва да вземеш. Жертви, които трябва да направиш. Искам да ви разкажа една ситуация, която се случи буквално няколко седмици преди аз да повярвам искрено да предам живота си на Бог.
Аз имам един много добър приятел, който особено в студентските години се движихме непрекъснато заедно. И ние бяхме във втори курс в университета на 20 години и един от преподавателите ни зададе интересен въпрос на всички от нас. И бяхме група от около 20 човека и колкото се може повече отговориха. Но аз няма да забравя моя отговор, няма да забравя и отговор, който моя приятел даде. Въпросът беше колко в проценти, ако можете да кажете, колко сте постигнали в живота си? Колко от това, което можете да постигнете, колко сте го постигнали в момента? И моят приятел беше много бърз, ние бяхме на 20 години и той каза 20%. Така със самочувствие. И аз вярвам, той имаше млад, активен човек, който наистина имаше някакви постижения в живота си. Аз отговорих 0. И трябва да ви кажа, че не го отговорих това заради така скромност, заради липса на самочувствие. Аз знаех, че и аз имам своите постижения, знаех нещата, с които аз мога да се похваля. А ние двамата бяхме правили много неща заедно и можехме спокойно и двамата да отговорим с доста по-висок процент на постиженията си. Но работата беше там, че Бог в момента работеше в мен, в живота ми. Бог ме провокираше по различен начин. И аз буквално 2-3 седмици по-късно предадох живота си на Бога. И той ми показваше, че земните постижения струват нула за вечността. Аз тогава бях започнал да осъзнавам, беше започнал да се разкрива картината пред мене, че има нещо много повече от това, което ние постигаме тук на земята. И ние с моя приятел и двамата бяхме и двамата срещнахме истината. И двамата се срещнахме с Исус тогава. И двамата имахме разговор с Исус чрез други вярващи. И двамата попаднаха Библии в ръцете ни. Но двамата реагирахме по различен начин. И днес той успял, млад успял човек в политиката, няма да назова името му, и продължава да си търси отговорите. Продължава да има същите въпроси към Бога, както и преди 20 години. Но моето смирение ми даде вечният живот. И така, Бог ни избра. Бог се отказа от небесната си слава. Той се смири, за да можем ние да получим вечен живот. Ти как ще реагираш на тези думи? Как ще реагираш, ако до сега не си чувал това? Ако до сега или си мислил, че с собствени сили по някакъв начин можеш да достигнеш до небето? Или пък ако си вече вярваш човек, ако си човек, който познава тези истини, как мислиш, че ще изработиш даренията си? С светски подход, с напоритост или с смирение? Трябва да разберем, че небесното царство функционира по различни правила, различни от тези, които ние сме свикнали в нашия живот. Нека да се помолим. Всемогъщи Боже, идваме и молим наистина за смирение, за съкрушение сърца, защото това е по-ценно. Времените страдания тук могат да ни доведат да разберем истините за живота. И те молим там, където е необходимо ти да извършиш в нас сърдечната операция. Там, където ние, нашето сърце трябва да се научи да обича. Нека да се съобразяваме с по-високия стандарт, с Твоята любов, да се учим от Тебе. И тогава, когато се срещаме с Тебе, да бъдем честни, да задаваме въпросите си честно, но и да приемаме истините, а не да бягаме от тях. Благослови всеки един от тук присъстващите и бъди с нас всеки ден. И нека всеки ден да имаме пълно доверие на Тебе, всеки ден да се разпъваме с Тебе и всеки ден да получаваме благодат от Тебе. В името на Исус Христос се моля. Амин.